Кристияне. Кажи бе, мамо. Научи ли се домашните? Да, научих си ги. Добре, между другото ме пита дали можеш да снимаш видеа. Айде, защото си се научил уроците. Айде, може. Айде, човек, айде да снимаме видеа. Кристияне, какво правиш? Какво има? Какво правиш? Ама, какво снимам си видеа, нали, че ми разреши? Добре, бързо отивай да измиеш чините. Бързо! Не, мамо, мързима, няма да ти смея. И какво ще ми направиш, бе? Мамо, с удоволствие, с удоволствие. Дрехи трябва да мия, майко мила.